Здравейте, хармония в движение, световете на душата. Днес ще ви запиша едно видео с любимата ми тема, нашата народопсихология, да се оплакваме и да мрънкаме. Ой, много ни е жега, много ни е скотено, все нещо не ни е на таман. Това беше като бълха в гащи, не мога да си намерим място. Ами тогава си направим една база за сравнение днес. На нас не е жега сега. Ето аз съм много, работя. Има и сянки, вятър. Ами я си представете страните. Постоянно студ, минус 50. Какво правят? Плакват ли се? Ние даже трябва да сме благодарни за прекрасната природа, за сезоните, които имаме. Ама ние дай да се оплакваме, вече по-лесно. Ме намерете решение. Вместо да мрънкаме и да се оплакваме постоянно, си е някой невиновен за нещо. Не всякът ни е жега, кой не е виновен? Слънцето, защото пече. Ма като сме на море, не ни пече. Като сме на работа, не е много топло. А весело да става. За това ми беше мисълта. Много се чувам от тези коли тук, но това е положението. И това ще мине. Нали, трябва да израстем. Ти не си ли са калил на жега и на студ? Тогава какво си преживял? Всичко е така. Едни страда, други ги боли. Нещо. Съвсем нормално. Хубав ден от мене.